Опълченците на Шипка са един от символите на българската национална идентичност и гордост. Като техния героизъм през Руско-турската война остава неизтребаем белег в историята на страната. Сражението при Шипка е не само решаваща военна победа, но и израз на дълбока отдаденост на българите към стремежа им за свобода, като именно в този пролом се решават съдбовни моменти от цялото османско иго. През 1877 г., когато руската армия преминала река Дунав и започнала настъплението в България, стратегически важен обект бил проходът Шипка, който свързва североизточна България с централна. Ключови за целия военен план на руската армия, защита на прохода от турските сили, щяло да осигури свободен път за тяхното напредване и да предотврати настъплението на турските сили в региона. На 21 август започнали тежките сражения при Шипка. Турската армия под командването на Сулейман Паша започна офанзива с значителна и превъзхождаща армия. Около 35 000 турски войници се изправили срещу 5 000 български опълченци. Турците били уверени в бързата си победа, но опълченците показали забележителна устойчивост. През първите дни на сражението опълченците успели да отблъснат турските атаки, въпреки че те били подложени на силен артилерийски обстрел. Тежките условия и липсата на подходящо оборудване не спирали защитниците на Шипка. Въпреки огромната им саможертва, те не отстъпвали нито крачка, а българският дух бил на висота. Сраженията при Шипка продължили през следващите дни, като турската армия започнала да прилага нови стратегии и масирани атаки. Опълченците на Шипка били постоянно подложени на натиск, но продължавали да се сражават с храброст. Въпреки усилията на турски сили да завземат стратегически важни позиции, българите успели да задържат прохода. През тези дни руската армия е изпратила подкрепления, включително артилерия и допълнителни войски, за да усилят защитата на прохода. Въпреки това, в някои моменти битката, българите и руснаци се изправили пред сериозни трудности, включително тежки загуби и изтощения, но не се предавали. Множество героични актове от страна на опълченците създавали легенди, които се разказвали по-късно. На 25 и 26 август турската армия предприема последен опит да разбие защита на прохода. Съотношението на силите било много неблагоприятно за българите, но въпреки това те продължавали да защитават последния бастион. През тези дни били нанесени решителни удари от българите, които пречупили турската настъпателна армия. Независимо от големите жертви, българите устояли на атаките. Множество опълченци, сред които и много цивилни доброволци, загинали или били ранени в битката, но техният героизъм и решимост били решаващи за успешната отбрана на прохода. Въпреки че битката за Шипка не приключила с моментален успех за опълченците, тяхната храброст и саможертва довели до значителни стратегически постижения. Противникът бил принуден да се оттегли, а руснаците успели да продължат с напредването си. Превземането на Шипка и последвалото освобождение на българските земи били решаващи за финалния успех на руско-турската война. Самото сражение при Шипка не е само, че е имало важна военна стойност, но се е превърнало и в символ на българския дух за свобода и независимост. Защитниците на Шипка с помощта на русите успели да покажат на света, че народа им е готов да се бори за своята свобода, без да се предаде. Опълченците на Шипка останали в българската история като символи на героизъм, саможертва и борба за национална свобода. Техният подвиг показал, че дори в най-тежките условия и срещу по-силни врагове, когато от народът е обединен, от споделената цел може да постигне успех. Сражението при Шипка е не само победа на бойното поле, но и исторически момент, който отвел България към възраждането и като свободна нация.